Здравей, България, наистина ли държавата ни ще има нужда от едни 18 милиарда, които трябва ли да по някакъв начин да спести разход, който е предвиден с увеличаване на заплати, социални плащания. 18 милиарда дупка, възможно ли е да има? И в същия момент финансовият министър да обявява напред-назад 3% дефицит, за да успеем да спазим един от критериите за членство в еврото. Възможно ли е да не се да замръзнат пенсиите, например, да се съкращават чиновници, да се вдигне данък добавена стойност повече? Въпроси, които тия 18 милиарда пораждат. Ще ги коментираме с гостите в нашето студио. Добро утро на финансиста Владимир Сиркаров. Здравейте. Добро утро. Любомир Дацов също е в нашето студио. Той е член на Фискалния съвет. В студиото е и икономиста Георги Вълджев. Най-напред кажете вие какво чухте от това, което се каза онзи ден на пресконференцията в Министерството на финанси за тази разлика между приходи и разходи. 12 милиарда назад с приходите, плюс 6 милиарда, които и сега ни липсват. Общо 18. Възможно ли е при това положение наистина да имаме бюджет с дефицит от 3%, така че да можем и да гледаме и към еврозоната, нали? И това е голямата цел. Възможности има много. Въпросът е, че наистина 3% дефицит, който между другото не е малък дефицит. Ние още преди 2 години коментирахме в това студио, че този таргет от 3% е доста сериозен като дефицит и че тогава, когато имаме икономически растеж, по-скоро трябва да имаме буфери и поне бюджета да е балансиран. Но както и да е, наистина това, което излиза като разчети от Министерство на финансите, показва, че за следващата година ще е изключително трудно да се постигнат тези 3%. Ако няма мерки, казва финансовия министър. Ако няма мерки, дефицит отива някъде около 8%. Въпросът е какви трябва да бъдат мерките? Ами, според мен мерките трябва да са свързани с разходната част. Разбира се, по приходната част има много коментари. Международните институции натискат България все повече за увеличаване на данъци. Но за пречупване. Но по-малко, казвате. Ами, със сигурност, за съжаление, най-напред ще се пипне капиталовата програма. Ще се редуцира. Ремонти, поддръжка, да, ще се редуцират, ще се отлагат. Примерно, инвестиционната програма, свързана с общините, разплащанията, на която ще започне именно 25-та година, със сигурност ще има редукция. Ако трябва да се оправя път, няма да се оправя. Ако трябва да се сменят тръби, няма да се сменят. Ами, ще има забавяния, ще има приоритизиране. Но със сигурност разходите по линия на издръжка, на заплати, за съжаление по линия и на рязкото увеличаване на пенсиите също би трябвало да има някаква редукция, защото виждаме, че ножицата между приходите и разходите се отваря, а това по принцип, според някои икономисти, това не е толкова голям проблем, но със сигурност за една малка и отворена икономика това би създало много сериозни деструктивни фактори. Имаш ли царско правило там? Ами, въпрос на разчети и въпрос на политика. В крайна сметка реформи трябва да се предприемат и още преди 2 години, когато се виждаше, че тази ножица ще се разтвори, когато се алармираше, че ще има много сериозни проблеми в бъдеще, видяхме, че политиците въобще не взимаха това под внимание. Ако се посегне на ръст на пенсиите и се каже, че това е за да влезем в еврозоната, представете си какво ще се получи. Едното изречение и другото изречение, едно до друго сложение. Допускате ли го, господин Дацов, да се стига наистина до замразяване на заплати в обществения сектор? Видяхме, че те доста бързо растат, даже изпреварват в частния. Да се стигне до това с по-малко да се увеличават пенсиите? Вижте, ситуацията само показва краха на хората, които последните 3 години се опитваха да говоря, включително и в вашето студио, как няма никакъв проблем с тази политика, която те налагат на високи бюджетни дефицити, изпреварващ ръст на доходите и всичките тези алибали, които всеки икономист, който малко мисли сериозно, дори да не е специалист в определена област, би се смял на тях. А сега, включително хората, според мен, трябва да си понесат наказанието, защото за да балансираш нещата, или ще трябва да вдигнеш данъците, или ще трябва да урежеш част от услугите, които предоставя правителството. Тоест неизбежно е. Или се вдигат данъците, ами вижте, или към се момента, доходи, към момента, за да, за да бъде постигнат някакъв максимален дефицит от 3% за тази година, правителството не трябва да похарчи приблизително около 2 милиарда, 2 милиарда и половина от капиталовата програма. Тоест, като сложите тенденцията за увеличението на заплатите, пенсиите, сколко са се увеличили,
почти не остава нищо за останалите пера. И единственият начин, за да се влезе, да не се прехвърли тези близо 6 милиарда, които са около 3% дефицит, е да отрежеш капиталовата програма. Т.е. от близо 9 милиарда и нещо, тя да бъде около 7. Нови дългове или това вече това са, съвсем опасно? Това е следствие. Значи, има ли дефицит, има и нови дългове. За следващата година, това, което... този бум на разходите е следствие на политиката, която беше приета през предходните години. Значи започваме минимална работна заплата, която изглежда на синдикатите много добре, че е вързана към средата. На учителите 125%, също изглежда безкрайно ексайтед всички, които говорят в тази област. Военните ще увеличат заплатите близо 30% от началото на годината и полицаите включително. На никакой вече не обръща внимание, като му говорят глупостите, че трябва да се увеличат военните разходи не вече на 2%, както беше, ами вече се слага нова цел от 2,5%, да ги питаш точно защо и каква е ефективността от тези разходи. И изобщо, нали, хубаво, че ни казват как се променя обстановката, ама само когато на едно разузнавателно ведомство от НАТО, разходите са му по-големи, отколкото целият военен бюджет на Русия. Нали, трудно могат да ни убедят военните, ама трябва да се разсъждава на тази тема. Добре, а когато тема. Казвате за данъците, да се вдигат данъците, кои данъци да се вдигат? Там какво може? Вижте, според мен е доста, доста е грешен въпрос. Значи, първо трябва цялата тази политика да има сериозно правителство и е хубаво, точно поне сме в предизборна обстоятелство. Кое правителство спре нарастването на пенсиите, ами, което идея ли ще бъде принудено ли вече? Значи то първо ще бъде принудено, защото пенсиите за следващата година, ако гледам разчетите на Министерството на финансите, естествено гадая, но това, което гледам и съответно си прави изчисленията, най-малкото нарастване ще бъде на пенсиите. Никой не може да обясни как може за следващата година при 7-8% номинално нарастване на брутния вътрешен продукт, средното увеличение на разходите да бъде между 16-17%. Разходите, например, за пенсии? Не, всички разходи. На всички разходи. Разходите за заплати да бъдат над 20%. Разходите за издръжка, именно предполагам, че заради тези военни и истории и увеличаването над определен процент, фиксирането на разходите също нараства близо с 23-24%. Тоест, когато правиш един бюджет, в който има само заплати и напоследък и военни разходи, т.е. нищо добро не може да очакваш. Извинявайте, само да? Още веднъж грешния въпрос. Данъците, какво данъците за бизнеса да се вдигат? По-висок данък, печалба да се плаща или ама защо или трябва да се не или би свършил, значи, вижте, работа, ако излезе, няма ги вече тия 9%. Излезе един доклад, драги, който това е другата тема, която се правим, че не виждаме. Той, между другото, е много свързан с бюджета, защото той е свързан как ние виждаме Европа, че се променя конкурентоспособността. И нали не си го представяте, че ние ставаме по-конкурентно способни, като дигаме данъците в Европа, за да харчиме за социални разходи? А ДДС ли кое? Не, вдигането на данъците... Не, това е проблема да дигнете всички данъци. Да чуем вашия прочит на дупката от 18 милиарда. За вдигането на данъците, това винаги трябва да е най-крайната мярка, към която стига, ако всичко останало е изчерпано като опции. Но ние дори не сме започнали основните опции да изчерпваме, поне нашите политици. Да ги изборим? Какво според вас това, което се каза, това, което вече беше казано от колегите, по отношение на разходите. Там са големите проблеми и то тази пресконференция, която даде служебния министър на финансите, тя точно това ни показа. Големия проблем не е толкова, че имаме при приходите твърде слаб растеж. Всъщност, продължаваме да имаме сравнително добър растеж при приходите. Целият проблем е, че просто имаме огромен, ама абсурден ръст при разходите. И ние наистина през годините с тези колеги, които сме тук в студиото, сме предупреждавали преди, още сигурно преди 3 години сме оказали за първи път, значи тези разходи, които сега се задават, залагат за до година, са твърде високи, защото това, което се случи последните 3 години, започна още 21-а година, е, че се завишиха страшно много дългосрочните текущи разходи, същевременно начина, по който се покриваше дефицита, който резултира от това огромно увеличение, е, че се вземаха еднократни приходни мерки. Сега, това ли ще е съберем 100% дивиденд от държавните предприятия, там нещо друго от капиталата програма ще съкратим, но тя капиталата програма в един момент стига такива нива, че
Ти не можеш повече да режеш от нея. Или дефицитът е толкова голям, че самата тя не ти стига колкото и да урежеш от нея, за да покриеш всичко. А това ли е разликата? Именно, да. За такива разлики. Понеже вчера с колеги си припомнахме, че и преди са ни плашили с бюджет с 6-7% дефицит, помните. Това казвате, че е разликата. Тези заложени разходи много в повече и тази пропаст, която вече се... Тоест сега проблема е реален, така ли? Знаете ли, ако ми позволите да реагирам, онова, което каза служебният министър тогава преди една година и половина някъде... Велкова. Изобщо не беше плашене. Това беше реалната сметка, точно толкова реална сметка, колкото в момента... Както и сега, да. Както и сега. Не знам защо се опитвате да внушавате, че тогава някой се е бил политически измислил. Не се опитвам да внушавам, не, просто след това видяхме бюджет с друг дефицит. Да, за защото тя беше предложила едни мерки, които трябваше политически да се вземат. Внушения не права, господин Дацов, благодаря ви. Смисъл, извинявам те. Да, благодаря. Тя беше предложила и мерките и беше казала, при това законодателство такъв дефицит. Ако се предприемат и тези мерки, той ще бъде намален. И те предприеха такива мерки. Над 90% от това, което те предложи, беше направено. Същото е и в момента, само че този служебен министър не предлага мерки. Чуйте каква статия има пред мен. В специално писмо до финансовия министър от Националното сдружение на общините настояват трансферите и субсидиите от централния бюджет по общинските да се увеличат до година с 1,73 милиарда и да достигнат 9,8 милиарда. Например, кметовете искат 18% по-висока субсидия за делегирани от държавата дейности за публични услуги. Нови видове субсидии искат за инвестиции в управлението на отпадъци в размер на 150 милиона. 50 милиона за планово кадастрално осигуряване. Виждаме една надпревара, засипано е министерството от искания на общините за повече пари. Това е големият проблем по линия на оформянето на бюджетната политика, че когато започнеш да удовлетворяваш исканията на определени субекти, неминуемо трябва да очакваш и останалите да поискат също. Виждаме, че идеята, свързана с това да се направят програми, свързани с общините и управлявани от общините, беше свързано с идеята, че на децентрализирано ниво ще има по-добра ефективност и ефикасност. Не е по-скъпо, а по-скоро, ако наистина има ефективност, това е добър подход за децентрализация и за делегиране на определени дейности, които са локални и със сигурност местната власт ще може да алокира много по-добре казусите. Но мен ми се иска наистина да отговоря на въпрос, свързан с данъци, защото той е ключов. Виждаме, че от година и половина някъде има сериозен натиск не само по линия на отпадането на някои изключения в ДДС. 9%. Да, но и свързани с подоходното облагане, така наречения посък данък, който да бъде пречупен и да стане прогресивен в частта по-високо данъчно облагане за по-високите подоходни. Това е умно решение ли би било в момента това е абсолютно... И ще се крият доходи. Изключително деструктивно ще е за България. Също се коментира и корпоративния данък, колко бил нисък и така нататък. А всъщност общата данъчна тежест в България за бизнеса изобщо не е малка. Като се включат и осигуровките, които са квази данъци, виждаме, че горе-долу сме на средно равнище. А ние трябва да натрупваме капиталова база, трябва да привличаме чуждестранни инвестиции, така че в една ситуация ние наистина адски много раздуваме разходите и в същия момент започваме да мислиме как да увеличаваме данъците, за да наваксаме приходите, което обаче ще бъде никого, да върви натам. Обаче, категорично. Ако пипането на данъците е последната възможност, ако е ясно, че трябва да се реже, кой и как очаквате да го направи, като ние сме в постоянна предизборна кампания и непрекъснато партиите, политиците имат интерес да подават захарче, а не хапче. То, даже това не е най-големия проблем. Проблемът е в самите политически субекти, в самите политици, които виждаме. Те си гасат тока в Народното събрание. Абсолютно безумие в Народното събрание това, което се случва. Ние очакваме, че се говори за економика, за добавена стойност, за развитие на индустрията, за привличане на чуждестранни инвестиции. Добре, познавайки цялата картина, няма как според да вас, кое е най-реално да се случи? Явно ще трябва да се отрежат разходи. Аз това разбирам от целия разговор до тук. Въпросът е, кое ще бъде възможно, обществено приемливо, точно в този турбулентен политически период. Според вас, кое е най-вероятното да се случи като изход от ситуацията, така че да се намали този
18 милиарден дефицит. Ами, какво ще се случи? Най-вероятното е пак да се опитат чрез капиталовата програма, това, което правят всяка година, така. Там да дойде основната част от компенсаторните мерки. То решава ли проблема в голяма степен или не? Ами, теоретично може, но ние имаме огромен проблем с липсата на инвестиции. Ние ако погледнем какво се случва с дела на инвестициите в БВП през последните няколко години, той върви само надолу. И ние изоставаме страшно много спрямо не само дори Източна Европа, но и цялата останала част от Европа от гледна точка на инвестиции. На практика държавата е почнала да канибализира капитала на България с тези мерки. Господин Дацов, какво ще се случи според вашата прогноза, включвайки и политическия фактор? Значи ще пооберат малко в приходната част облекченията, които са дадени. Аз мисля, че няма да посмеят да вдигнат данъците, защото според мен много повече ще загубят политиците, ако кажат, че ще вдигнат данъците, отколкото ако кажат, че ще похарчат по-малко. Не като рейтинг, пари. Като криене, като сипче. Не, като рейтинг. Защото опитайте се в предизборна кампания да кажете на някой, че ще вдигнете данъци. Аз бих реагирал много по-остро, отколкото да ми кажат, например, че на някой ще вдигнат заплатата по-малко, тъй като индиректно не ме касае. Може да вдигнат избирателната активност, обаче, защото ще има реакция. Тоест, може да има доста силна реакция. И всъщност ние трябва да кажем на хората, че ако тази политика продължава от последните 3 години, и също така, че всички тези, които са гласували тези бюджети, са виновни, ще има вдигане на данъците на хората. И трябва да е ясно. И както трябва да питат как политиците виждат в тази предизборна установка бъдещето на България и ходовете, които ще направят, ще трябва да питат дали има, ще предвиждат вдигане на данъци. И ако не предвиждат вдигане на данъци, как ще го направят? Както в момента вие задавате тези въпроси. И какво става, ако не може да ви... на данъци? Какво значи, вижте, казвате капиталовите разходи? Не знам дали са точно 18 милиарда, както вие ги казвате. Тази сметка 6 плюс 11 нови. Не знам дали е коректно, защото четох това, което каза финансовия министър. По-скоро тя казва, че има 11 милиарда дефицит. Нали, моето тълкуване е такова. Не съм много сигурен, но това не е чак толкова. Да, горе-долу 17-18. По-малко 11. Аз имаме вече 6. Аз има 6. Да, има си 6. Още 11 са нови делтата. С натрупване около 17 при брутен вътрешен продукт. 215-220 милиарда, горе-долу отива към 8% да, 8% дефицит. Да. Но тук имаме и генерален проблем, свързан с това, че, както господин Дацов сподели, виждаме, че само ние сякаш седиме замръзнали. Окей, политическа криза, факт. Но виждаме румънци, виждаме гърци, виждаме сърби. Какво правят? Как привличат инвеститори? Так. Дали тези проекти ще се случат е друг въпрос. Но има проактивност и има отваряне на вратата за инвестиции. При нас само активността ли липсва, куца? Или като среда за бизнес, като нестабилност обща, значи, българския бизнес, липсата на трайни правителства? Българския бизнес показа доста сериозна устойчивост, между другото. И от COVID-кризата до сега виждаме, че в една безумна политическа ситуация все пак бизнесът работи. Въпреки всичко. Въпреки всичко. Това трябва да се отчита, но наистина политическата визия, държавническата визия за това да се правят публично-частни партньорства с международни участия, да има стратегически план, който не зависи от кой е министър на еди кое си министерство, ако това не се промени, със сигурност ние ще затъваме все повече и повече и дори страните около нас ще се развиват много по-сериозно. Може ли конкретно в тези сравнения с Румъния и в Гърция, ако... можем да ги нагледим ясно. Това, което говорех за липсата на практика на инвестиции е свързано с това, защото аз тези сравнения ги гледам основно с съседни държави, които последните години се развиват по-бързо от нас. И не само, че успяват да привличат външни инвеститори, но и на вътрешно ниво средата е много по-добра. И ключовата разлика там е в нивото на политическата култура и въобще как функционира нашата политическа система последните няколко години в сравнение с тяхната. И особено посланията, които се дават от политиците, то впрочем е много лошо, че ние, нали, тук си говорим как в предизборната програма не може да очакваме от никой да се държи
фискално отговорно и да планира дългосрочно икономическото развитие на държавата. Да, рози цветя и да скрие решението на проблемите. Това, ако няма нито една такава партия, нали, това ни показва, че тотално се е сринала тук политическата култура в тази държава. Това ли е и според вас? Аз опитвам да дам един пример от механиката. Може би ли лесно се разбирам. Ние сме в ситуация, при който двигателя, образно казано, работи на 100%. Той се получава едно такова виене в него, за да е популярно. И КПД-то отива ли? То отива на никъде КПД-то, защото когато работиш прекалено много вече и няма полза от това нещо, то пада КПД-то. А в същото време разходите са големи. Нормално е, когато системата функционира на едни 70% от капацитета на едно нещо. Защото в момента това, което се случва, нали, насякъде има отражение. Например, за да съберат приходите, данъчните са мобилизирани. Само, че като са мобилизирани, в основната си част, това, което се случва, те тормозат всичко, което е на светло, за да съберат тези приходи. Тоест, включително си измислят и глоби, за да могат да ги съберат. Тоест, получава се така, че администрацията е под пара заради това, че грешни политически решения, което дава отражение на самата бизнес среда. Огромните проблеми, които ние говорим, са и с бизнес средата в България. И толкова тормозни са те, които работят на светло и те ще отидат в Румъния. За това става въпрос. Да, именно. Тоест, всичките тези неща не е въпроса само за едни цифрички и за нищо не говориш на повечето от хората дефицит. Защото те се чудят, нали, ние какво говорим за дефицита. А дефицита за това, че съществува, има отражение върху реалния живот на хората, защото тя системата е като скачени съдове. Да. Добре, няма ли нещо положително като в този разговор? Аз опитах да вмъкна. Опитах се да вмъкна малко. Извинявай, само да довърша. Имам проблем, че големия проблем е, че ние говорим за заплати, за пенсии. Какво говорим, че се създава с този бюджет? Всъщност, бюджетната политика има програми и цели, които трябва да осъществи. Бюджета предоставя услуги на хората. Той не прави харчове. Има този ден казва, че цялото разсъждение да вижда огромният проблем, който продължава, включително на финансовия министър, и за мен това също пък е неприемливо. Той продължава да раздава в количества. Нали, едни заплати, едни пенсии да дадеме, едни разходи за военните. Каква е логиката? Това, когато политически, когато има такова решение, какви са програмите всъщност? Какви програми те изпълняват? Какво искат да постигнат? Ако мога да продължа... Плана за възстановяване, за тия пари не говорихме, защото са отписани ли? Които трябваше да дойдат... Нали 6 милиарда сме спестили от това, че не че от които щедро се отказахме. Къде са тия 6 милиарда? Ние получихме, мисля, че 22-а първия транш. Да. И все още чакаме втория транш. Както и министър Петкова сподели, това са много важни средства, които обаче се вижда, че много трудно могат да бъдат, да бъдат спечелени. А виждаме, че този план е от коя година? От 2020-2021. Да, да. Нали, буквално е несериозно. И това показва, това е отражение на безсилието на българските политици. За втория транш, нали, знаете, все още има висящи... Казали се, че вече няма да ни чакат. Вчера има среща, нали, Мюнике, среща с Джентилиони. Няма да. Нямаме повече време. Между другото, трябва да изготвим финансова рамка за следващите 4 години. 2025-2028. Кой ще я изготвя? Как ще се изготви при положение, че министъра изнесе такива данни? Какво пък ще се случи с присъединяването ни към еврозоната? Всички политически партии казват, да, това е изключително важно и в същия момент виждаме какво правят на практика. Значи не е хубавото и те първа предстои, както казва. Ще се виждаме отново. Пресконференцията на финансовата министърка беше по повод на така наречен стратегически бюджетен план. Той е огромен въпрос, защото това е ново законодателство и е нов начин на синхронизиране на политиките в Европейския съюз. И ние там сме просто... Ние видяхме, че вече дори служебният кабинет го е страх да прави каквито и да било предложения, защото миналия път, когато служебният кабинет направи някакви предложения, като от гледна точка на фискално планиране, той беше изяден с парцалите и от политиците, и от медиите, нали, са кън какви са тия неща. И сега сме в една такава ситуация, в която вече няма никой, който на държавно ниво да има волята, дори да разсъждава сериозно в тези. Да, ще видим и този бюджет за следващата година, кой също ще го пише и преправя в парламента и дали това няма да се случва пак в предизборна среда, което
Едва ли е добро, да, едва ли е добро начало. Благодарим ви, Владимир Сиркаров, Любомир Дацов, Георги Вълджев. Благодарим ви, че бяхте наши гости. Хубав ден. И на вас. Припомняме част от темите в предаването. Ето, за какво ще говорим още.